И здравейте всички от YouTube! Аз съм Лъчко, тук при мен е Жорко БГ. Здравейте! И това е клип на CS 1.6. Малко странно, нямаше никакво снимам. И сега този не го познавам. Но това е Жорко, сега ще умре той. Виждате на сектор Б. Ние ножката и имам някакъв скин на... да ги почваме. Така. Насам ще снимам, може би след този клип. Този клип няма да е много дълг. Я сам. Не бе, тиш си. Както виждаш, не видях, че съм работа. Ето, виждате сектор Б, само левски сок. Тук само левски сок. Опа, някой дойде. Че аз ми. Ей, 3 в 2. Ще долу тебе ако. Не, леле, дойдоха тебе, Жорко. Тут мене идва човек. Жорко. От мене ла. Двамата са. Дори не го видях, бе. Вие, бата, аз съм 6-0. Жорко, аре, Жорко, ти си мой френд, аре. Хоня ги цепи. Вземи си тази пареда, само... Аз... Тук може би ще умра. Да. Гъна 12 хъпа. Аре, килай го, аре. Стой, стой, аз ще стой. Моля те. Не бе, нямаше го килна, ще си го... Нямаше. Ще да стои до него, човек. Да те снимам как го килваше. Кара, знам те тебе. Кой си ти? За мен си е като сайде. Ще се редувам. Същи. И ти ли са така, бе? Така 8 в 0, много добър резултат. И за поне път ги спуквам. Ама сега няма да убивам, ще седат до него. Тето ви са. Аре. Килнах ли го? Може да хварят цялата газов. Сега си е за мен. Не. То се бъгна за мен сега като. Това съм слаб. И сега. Бам! Много як сервер. IP ще има в описанието, много по-такъв як. Сега е твой зъм. 11 дами и господа. То се едно си пусна лол. Браво е, Жорко. Така, сега си за арен.
Аз искам да ви покажа за скинът ми на това пенцето, ето ми. Както виждате. Не бе, тиши. Ето ми го скинчето на това пенцето. То, я ми качи къде е? Мисля, е тук. Така. Сега за мен си е като. Не. Чува се. Бъгна! What the fuck? Гледай, не мога да ме касна, виж. What the? Не бъгна. Тук ли си, бе? Да, това. What the fuck? Не знам. Ще пише само датата. Паспорт. Алеле, дойдох много. Алеле! Ау, админа. Админа да ми лопал нара. Що ми покажа? О, сега админа да делува. И трима. 4 на 2, ще ги спукаме, защото следвай се ме френдъл. Лате, бе, Жорко. 2 са ми. Убий ги 2-мата, what the fuck? Дори админа. Да, бе, човек. Сега идва админа. Слушай. Гледай, бате. Смеясилно. Аз съм с неба. Смеясилно. Гледайте, дами и господа. Виждате ли какъв съм? А? На CS. Това влиза, човек. Охо, 4 в 4. Добре. Виждате ли какъв съм? Тук малко се такова. Нищо. Жърко ни мапай! Яр ти съта, бе, човек! Не, чекали! Съта, знаеш ли какво е? Съта, какво ще не знаеш? Да, съта с стълби. Аз... О, как се беля. Това плаше нормално. Бате! До 20, щом стана се... ще ви, не знам. Сега аз взема си на мен. Ще имет на плаща. Видни и ти. Бате! На 3. Да, бе. Бате, тия са... Той е добрия, бе. Той е добър. Ама не колкото мен е 17 човеки. Ето е админа да се живи. Какво се? Наживи се. Аз мачко съта. Мене няма хост. Аз сега бия горе, той при мене. Наживи се. Не е тука. Аз такива на вече флаш. Браво, бе, то! Какво това сте? Искам аз толкова такива нафта. Късно. Аре, тъгъл. Сега сме, колко сме? 4 в 5, чудесно. Ти тук ли си нафтата? Това ти ли си ли почна? Каос. Админа от нас. О, той направи трипъл кил. За мен си е давкато. Мама ти те. Джушко, не, шум се. Ние сме 5 на
5. Екстра какво? Гледай, бате, ние сме сите на ярда. Ти кейс? Да. Къде се плаш? Не, бе, Жарко, за какво ме флашна, бе, бате? Гледай го. Не флашвай тук, няма смисъл. И ако тук? Флашвай на това, бате. Той не го ви. Ти си умрел. Не, ти не си. Добре, дами и господа, това е за този клип. Надявам се, че сте го харесали.